Свещенци, Любен Каравелов, четвърта глава. Баба Хаджи Христина Калугирката проповядва, че Казанлък е исторически и божествен град, защото старовременният рай, в който е живял наш дядо Адам с наша баба Ева, се намирал не между Тигър и Ефрат, а между Стара река, между Баятът и между Кайнарджа. Това е вярно като ясен ден, ако госпожа Евдокия и да говори, че неверието е голям грях и че думите на Библията, която е написана от премъдри Соломона, трябва да се почитат. Кажи ми ти, защо старата река се нарича Стара река, а? Пита Хаджи Христина и млащи с устните си така сладко, защото езикът и час по час изкача и своето гнясто. Старата река се нарича Стара река, за това, защото е по-стара от Кайнарджа и от Баятът, отговаря госпожа Евдокия и усмихва се с такава мазна усмивка, с каквато обикновено се усмихат всичките умни и знаюещи хора. А защо Кю Буклук се нарича Кю Буклук? Пита Хаджи Христин. Защото казалачани хвъргат на това място пепелта си, отговаря госпожа Евдокия. Ако прекръстиме това място на български език, то ще добиеме пепелено поле. Разбрали сега? Махни се ти със своето пепелено поле, говори Хаджи Христина и сърди се. Казалачани никога не са хвъргали на това място пепелта си. Казалачани, вярвай ми, ти не са сопотненци, не са още изгубили своята голяма дъска. Сапунчиите им дават по една ока сапун за 10 шеника пепел. Ако сопотненчени да би имали сапунчиници, то не би хвъргали пепелта си. Лъжеш, Хаджи Христино, лъжеш, говори госпожа Евдокия. Ако в Сопоти да няма много сапунчийници, то има бояджийници, които купуват пепелта много по-скъпо от сапунчиите. А аз ти казал, че Кю Буклук се нарича Кю Буклук за това, че на това място Кайнил отрепел брата си Авел, говори Хаджи Христина самоуверено. Когато аз ходих на Хаджи Лък и когато разказах на един Божи старец, че мястото, на което Каин е отрепал Авела, се намира в нашия град, то светият човек ме погледна зачудено, помисли малко и рече, че това може да бъде и че ние трябва да направим на това място още един манастир. Мъжки ли манастир или женски? Го попитах аз. Направете го мъжки. Женски си вече имате, каза той. Той старец беше много мъдър и добър човек. Христина, о, ти си света жена, ти си избрана от Бога, ти си втора Мария Магдалена, ми казваше. Царството небесно е направено само за такива жени. Отче, благослови ме, му казах. Да си благословен, дъще мое, ми казваше. Отче, опрости греховете ми, му казвах. Опрощавам ти ги, ми казваше. Такъв праведен старец аз никога не съм виждала. Когато тръгна си из Йерусалим, то той си ромахът и заплак. Пак останах клето сирач, казваше, а брадата му се друса като Пловдивската лига. Ти в Докио още не си виждала свети хора. Той е ти взели паричките, пита Евдокия и смее се. Какво се смееш като Гевендия? Питаха Хаджи Христина и блене от тях. Ако ми изял парите, то тия пари не бяха твои, видиш ли сега? Назаем ти не искам. Всеки може да харчи своите пари и да ги дава комуто ще. А карали ти се, дядо духовник? Пита зломно Евдокия. Какво се подиграваш, дяда си духовника? Вика Хаджи Христина. Знаеш ли ти, че той пие и яде с владиката и сега ти отрязва? А не е новият син. Какво ще да ми кажеш за не новият син? Пита госпожа Евдокия. А на албанския син? Пита Хаджи Христина. Какво на албанския син? И не новият и на албанския син ходят не при мен, а при тебе, вика госпожа Евдокия и скуби от яд косата на ушите си. При мене ходят, а при тебе спят, казва сърдито Хаджи Христина и слазя из килията. Изгори преведения разговор, любезният читател може да види твърде ясно, че възпитанието и образованието на нашия херой се продължавало енергически и че Казълнак се приготовлявал да приеме в лоната си зрял и опитен гражданин. В това време името на този гражданин се носило вече от уста в уста и всеки се старал да каже нещо ново за неговото бъдеще. Из града ходили даже и такива слухове, които накарали Нена да се поразмисли и да прочете на сина си дълга лекция. Знаеш ли ти как се печелят пари? Попитал Нена Васил челото си. Селените ги печелят с кърва в поти с мотиката в ръка и чорбачите ги добиват събрани, отговорил Николчо и погледал на баща си така, както гледа за нюющия ученик на учителя си.
Това е така, но старите хора говорят, че имонито се печели лесно, а спестява се мъчно, казал Нино и лицето му приняло по-благосклонно виражение. И всичко се видяло, че той е останал задоволен от първия отговор на сина си. Щото се печели лесно, то се и харчи лесно, отговорил Николч. А печели ли си, да видиш как се печелят? Попитал бащата и лицето му изново приняло строго виражение. Ако всичките хора да би захванали да печели, то всеки от тях би останал гладен, отговорил политико економистът. Мълчи, макарешки сине, и слушай какво ще да ти кажа, казал Нено и тупнал с кръка си. Аз би желал да знае да си ти вземал пари да купуваш чупрази и купринини, подрясне си ръка лугерките. Ти мислиш, че аз не знае какво си правил, оная събота в Метоха? Жив ще да те удара. Ако бъдеш такъв, то хич да те няма. Оная вечер се срещнах с Алия Га и той ми каза, че ти ходиш с налбанто глупо кавенетата и по кръчмите и набивате се като опачи. Той мислил да ти удари един добър бой, но не поискал да ми развали кеф. А тревяло е да те попи, ти нямаш ни срамни очи. А какво си правил оная вечер в долната махала, а? Де си ти нощувал? Боже мой! Моят син, не новият син, синът на Нена Чурбачи. Ходи по кръчмите, напива се пиян, ходи по жени, свирят му цигани, прави зафети. Това не може вече да се търпи. Аз ще да те... Времето на всичката тая лекция, Николчо огледал из прозореца изучило природните наклонности на връбчетата, които се борили на крушата, а когато баща му изрекал последните думи, и когато естество изпитателят видял майка си, която вървяла по двора и влязла си мига, той скокнал от стаята до толкова бързо, че като гори къщата им. Ако някой психолог да би обърнал своето внимание на Николчовто лице в това време, което той видял майка си пред вратата на зимника, то би трябвало да заключи, че нейното невинно действие и произвело на сина и дълбоко впечатление, или че от нейното влазене в зимника зависи от щастието и съдбата му. Нено бил твърде зачуден, когато видял, че синът му не желая да слуша неговите съвети, но когато Николчо изкокнал из стаята и когато се спуснал към зимника, като поштръклял, то лицето му станало бяло като кърпа. Той имал ясно основание да мисли, че наследникът му е полудял. Нено останал и приближил си до прозореца, но в оная минута, в която Николчо мислил вече да прескокне прага на зимника и да влезе вътре, и с него слязла неговата родителница, която накарала и синът и бащата да стъпят няколко крачки назад. Дебелото утешение на Нена Чурбачи и било в тия минути ужасно. Лицето му било бледно, очите му блестели, на устата му се появила пяна, косата му била рожева и посипана с пръст, а в ръката му се намирал доволно голям камък. Обрахани, обрали ни се, викала добрата жена и махала с камъка. Само старите пари се останали. Аз бях ги скрила в довара между камъните. О, леле, Боже, какво ще направиме сега? Осиромашехме, пропаднахме, изгубихме се. Елате да търсиме, що стоиш на прозореца като пукъл, извикала тя на мъжа си. Ела да търсиме. О, леле, майчице, отидоха паричките ми. После тия думи, Неновица седнала на прага, вовряла пръстите си между косата и изревала така диво, щото и връбчетата на крушата оставили своите игри и захванали да слушат с внимание. Нено излязъл из стаята, дошел през жената си и попитал я с особено нетърпение. Какви пари са се изгубили? Аз те не разбирам, разкажи ми какви пари си изгубила. Какви пари? Повторила Неновец. Моите пари, които съм събирала цели 15 години. Осиромашах, може, осиромашах. Гладна ще да ходя на стари години. А много ли бяха? Попитал Нено и въздъхнал. Много бяха, отговорила Неновице. И гирдана ми, и ривцето ми, и рубийките, и татовите жълтици, и мамените парици. Аз мисля, че тая работа извършил наш Никола, казал Нено яростно. Да не си ги крила в зимника, а да си ги дала мене. Кажи ми, защо си ги крила от мене? Плачи сега. Яла сам ти тука, казал той на сина си. Да ми кажеш, де са дяна майчините си пари и много ли са били тия пари. Аз седи и се чудя, де той взима пари да харчи със своите приятели чапкани. Онази вечер той е дал на циганите, които са му свирили стара махмудия. Казвай, кой е откраднал парите на майка ти? В това време Неновица повдигнала главата си, погледнала на сина си, който стоял пред нея нежив ни мъртъв и казала, «Откраднал ги, не той е твоят измекени с моите измекерки. Николчо никога не е влазил в зимник». Тие няколко думи охрабрили нашия герой до такава степен,
защото той повдигнал главата си и повторил твърдо и без запинание и думите на майка си. Аз никога не съм влязал в зимника и не съм можал да зная, че майка ми си крие парите в довар. А кой ти е давал да харчиш из града и по зефетите? Попитал бащата. Аз му давах, отговорила майката. После тия кратки обяснения бащата, майката и наследникът влезли в стаята и съставили домашен съвет. Парите трябва да се намерят, решил Нено. Измекеринът и измекерките трябва да се закарат на конарка и да се помъчат, решила Неновица. Да се пита Иван, отде се мал пари да си купи арнаутски пещови и чухяна аба, решил наследникът. Разбира се, че тие три решението так си били турени в действие. Измекеринът и измекерките били мъчени, биени, изпитвани, подмамени, разтърсвани и други такива, но работата се не повдигала напред и парите се не намирали. Слугите говорили, че Николчо, който говори, че никога не е влазил в земника, лъже, и привождали множество доказателства, но неговите думи били закон и тие били принудени да мълчат и да търпят различни мъчения. Това дело се продължило цели 2 месеца. Един ден, когато слугите трябвало да бъдат изведени пред съдилището последен път, в неговата къща се случило едно доволно важно събитие. Един от градските търговци, който продавал ракия, лук, маруху, бадем и други раздражающи и ослаящи стомаха предмети, излязъл пред горделивите, но сънливи очи на Кирнена и обявил му, че негова милост трябва да му заплати като на сиромах човек, който печели своите пари с мъка и с изобилен пот, 2000 гроша за ракия, за бадем, за смокини и за лук, маруху. 2000 гроша? Какви 2000 гроша? Ти си полудял. А за кой дявол ни е бил твоят лукмаруху? Хвала Богу, коремите ни са още здрави. Ръки имаме и да отдавиме цялка за лъка, смокини или плепия не ядеме. Търговецът извазил из пазухата си един дълъг тефтер, който бил подвързан с червена кожа и който бил везен с черна кожна връвчица, стопчен се накрая, отворил го и захванал да чете. Една ока гюлова ракия, 4 гроша и половина, половина ока рахат лукум 12 грош, едно борилче с черно вино 134 грош. Стой, стой, неща да слушам, извикал Нено и хванал му стакс. Я, кажи ми ти, от кого си купил черното вино? От вас го купих, отговорил търговец. Махни се сега от тук, слугите хора, аз нямам никакво вземане даване. Комуто си дал виното и бъдем, от него трябва да си търсиш и парите. Ще видиме, казал търговецът. И излязъл из стаята. Това происшествие накарало Вулкана да се замисли и да се разговореше нас и малко по-сериозно. Наш Никола ще да ни направи някоя пакост, казал той. Какво ти прави, детето? Аз мисля, че Николчо не е крив. Нашите бакали механджи са лошави хора. Ако си купил за 2 гоша ли бълбийка, то ти се е написали 2000 гроша. Не плащай му. А ти взимала ли си нещо из бакалницата му? Взимала съм една окаури с един камък сол. Иди и плати му. Как? Да заплатим 2000 гроша? Плати му за ориза и за султа. Какво са мислили да говорят по-после между себе си двата съпруга? Това остава и за нас, и за всички свят неизвестно, защото това време съвещателната стая влязъл един от богатите казалъшки граждани и донесъл със себе си пълна кисия с пари. Нено и новопрешедшия вземали дъската и захванали да ги броят. След четвъртия час Нено събрал парите в 2 кисии, в едната били бели пари, а в другите жълти, оставил ги на миндерлъка и рекал на длъжника си. Айде да се качим и горе да ти дам тимисюка и да пинеме по една гюловица. Длъжникът, като всеки разумен човек, се да отказал да пропусне някой друга и да осиромаши своя заимодавец с 1 грош за неговите хаджикалчовски проценти и тръгнал след нея с такова смирение и благоговение, че гато говорят на изповед или пред кума. Скоро двата приятели седнали в оная стая, която се намирала на горния кат на къщата и в която Нено и Неновица приемали гостите си, и при тях била турена квадратна скемля, накрита с червен масал, на която се намирала ръки и мезенци. Но ние, които не обичаме да гледаме как пият и как гълтат чуждите гърла, трябва да оставим Нена Чербаджи и негови приятел да слезем доле, да отворим вратата на оная стая, в която са оставени кисиите, и да видим какво произхожда и с нея. Най-напред ние ще видим, че един от прозорците, който се намира пред градината, е отворен и че с него гледа Николчо.
Лицето му е алено, по челото му чучурука е дърпат, очите му мигат оплашено, а гърдите му се повдигат сърчено. Но гледайте, гледайте, той търси нещо из градината. Той намира някакво си китюче и донася го при прозорец. Той стъпя на него и хваща се за черчевенцето на прозореца. Той се повдига нагоре, стъпя на прозореца и влазя в стаята. Той се приближава до миндерлъка, взема една киси и скрива я в пазухата си. Най-после той скача изнова в градината, занася кютючето на мястото му, затваря прозореца и изгубва се отпред нас. Хайдете, ако искате да идеме да кажем на нея, или почакайте. Трябва ли ни да се мешаме в чуждите работи? А особено в такива случаи, когато в тая или в една история се замешани не чужди, а свои хора. Човечеството е направено така, защото да не обича да му вовираме пръста си в окото и да откриваме ония истини, които са за него тежки и неприятни. Изречението «Не вовирай носът си, дето те не питат» се е появило от това, че твърде често човекът иска да скрие онова, щото търси и щото желая да намери. Когато двата приятеля излезли в преизпълнията си по три прогресивни чаши, то уличните врата се отворили и Нено бил повикан да заповяда на конака. Той слязъл на двора и тръгнал към вратника, до когато се усетил, че оставил парите си незаключени, то казал на жената си да ги прибере и излязъл на улицата. Неновица, която не знаела колко пари приел мъжът и влязъл в стаята, намерила останалата кисия, отвезела и захванала дарови из нея. Аз трябва да си взема лихвата, помислила тя и погледнала към вратата, че като се боява от някого. От сега нататък аз няма вече да крия парите си в зимник, продължила тя да размишлява. Хорските очи са лако, аз трябва да ги закопая под одъра или градината. После тия практически рамишления, Неновица извадила 5 бели междедиета, везала изново кисията и затворила в ръклето, което се намирало под иконостаса. С 5 бели междиета, които останали в ръката й, тя тръгнала към градината и отишла под голямата ябълка. Какво е правила под ябълката тая разумна жена, ние не трябва да знаеме, защото парите са скрити на най-тайните места и защото нашата обязаност е да идеме в конака и да видиме защо е викан нейно чурбачи. Когато Нено влязъл в конака, то пред него се изправил Ли Ага със своето важно лице и със своя строг поглед. «Я кажи ми ти», казал той, «защо си затворил слугите си и защо искаш от тях онова, защото не е от тях? Аз твърде добре знаеш, че ти и сам не вярваш, че парите на жена ти са откраднати от тия сиромаси. Покай се, Нено, дорде не е станало късно. Онзи, който ти е дал душа, гледа от небето и приготовлява се да ти отмъсти за сиромашките сълзи. Боиш ли се ти от Бога или не? Кажи ми ти, защо ходиш в черква, защо слушаш думите на Божите избраници и защо правиш метание до земята, когато сърцето ти обърнато наопаки? Знаеш ли какво е казал Исус на учениците си? Ако не знаеш, то аз трябва да ти кажа, че Той ви заповядва да бъдете кротки като агънца и праведни като младенци. Ех, Нено чурбаджи, не си ти християнин, не си ти правдолюбив човек. Не онзи християнин, който прави златни кръстове и който се моли пред тях, а онзи, който изпълнява думите на Божите пророци и който живее честно и праведно. Вие ненавиждате евреите и казвате им, че техните братели са разпнали Христа. А какво правите ви? Не разпирате ли го и вие сами всеки ден и всеки час? Не подигравате ли се вие с неговото свещено име? Я погледай се на кого си заприличал, я разгледай своите работи, я претегли своите грехове. Не, не, на евреите, а на такива хора, какъвто си ти се е запекла светата кръв на Христа и на Неговите апостоли. Иди и пусни своите невинни служители, които оплакват дните си, които проклинат оная минута, в която са влезли в твоята къща. Парите откраднал синът ти, вярвай ми, аз никога не съм лъгал, че Никола е тръгнал из лошавия път. Потегли му дизгините, в продължението на една неделя той изхарчил из града повече от 5000 грош. Събери си ума в главата и постарай се да поправиш работата, дорде не е станало късно. Не мисли, че хората са в улова и че не разбират кой е крив и кой е прав. Знай това, че ако не послушаш моите съвети, то нашите граждани ще да те накарат на сила да бъдеш по-човек. Хайде, върви си сега. Думите на Али Ага направили силно впечатление на мазното негово сърце, което отдавна вече престанало да се мърде, защото луйта
И душевните качества на човека са тясно свезани помежду си. Той влязъл му чешката в стаите на забитина, явил му, че парите са намерени и помолил да го пусне слугите му, а после се върнал дома си, повикал жената си и седнал на миндерлъка. Лицето му било бледно и безпокойно. Аз ти казах, че парите измъкнал нашият локмазанин, а ти ми не повярва, казал той. Ние трябва да помислиме, какво ще да правим с него. Дървото трябва да се изправя, дори да е младо. А какво ще да правим с него? Питва родителницата. Не искаш ли да го отрепаме? Не да го отрепаме, а да го ожениме, казал Нейно. И лицето му се разяснило като мокро кадифе. Ако го ожениме, той няма вече да ходи по чуждите жени. А ако не ходи по чуждите жени, то няма вече да харчи на вятъра. Това логично заключение на мъдрия човек, което най-напред било посрещнато от майката, не съвсем приятелски, после дълги разсъждения припирни, било приемено.